Bonsoir mesdames, bonsoir mesdemoiselles et bonsoir messieurs. Bonsoir à tous. La haute coiffure française est un label de qualité qui regroupe l'élite des coiffeurs indépendants. Може да се каже, че Haute Coiffure Française представлява една марка за качество, която обединява наистина най-елитните представители в вашата професия. Elle est représentée dans plus de 40 pays dans le monde. Тя е представена в повече от 40 страни в света. Alors, quelle chance pour moi d'être depuis déjà 3 ans directeur artistique de ce fabuleux groupement. Може да си представите какво щастие за мене да бъда вече 3 години артистичен директор на тази изключителна, просто приказна асоциация. Et la chance de travailler avec une équipe composée de 9 coiffeurs qui travaillent pour présenter chaque saison 2 collections à travers le monde. И да имам изключителното щастие и радост да работя с един екип от 9 човека, с които заедно да създаваме 2 колекции годишно, пътувайки по света. Et toi, Laetitia, raconte-nous ton expérience au sein de l'équipe de création de la haute coiffure française. Alors la haute coiffure française, peut-être interpréter ce que Christophe vient de dire. А ти, Летисия, дали би ни разказала за твоя опит и за твоите преживявания в Haute Coiffure Française? J'ai appris beaucoup de choses, bien sûr que le fait de travailler en équipe comme ça nous permet d'apprendre le partage. Разбира се, много неща съм научила в процеса на работата. Едно от основните неща това е да се научи човек да споделя с другите. La passion, l'amitié. Да споделяме страстта към работата, приятелството. Et la créativité, bien sûr, c'est ce qui unit cette équipe, c'est justement la composante de cette équipe de la haute coiffure française. И наистина основният елемент, това, което всички ни обединява в Haute Coiffure Française, това е творческото начало. Et toi, Christophe, alors, raconte-nous. Ben écoutez, ce qui est vraiment fabuleux aujourd'hui, c'est que l'équipe est composée de 9 coiffeurs. Наистина това, което е приказно и което вече споделих с вас, е, че нашия екип се състои от 9 човека. Et nous travaillons tous ensemble 2 fois par an pour créer 2 collections. И ние работим 2 пъти в годината, за да създадем годишно 2 колекции. Ce qui permet pour nous de voyager, d'avoir d'autres idées. Което ни дава възможност да пътуваме, от една страна да разпространяваме това, което сме създали, и от друга страна да почерпим нови идеи от тези наши пътувания. Et de vous offrir à chaque saison la touche française. Така че при всеки един сезон вие да получите една колекция с френски привкус. Alors, la haute coiffure française a pour vocation, bien sûr, de tirer la coiffure vers le haut et de donner à la coiffure ses belles lettres de noblesse. Едно от призванията на Haute Coiffure Française е да издига все по-нагоре и по-нагоре фризьорската професия, да й придава един благороден привкус и все повече и повече да получава своето развитие. Et bien sûr, c'est avec grand plaisir que Christophe et moi-même sommes ici pour en même temps vous annoncer une très bonne nouvelle. Ние сме тук и по повод една много приятна новина, която смятаме да ви съобщим, Кристоф и аз. Le lancement, Christophe, de la haute coiffure française bulgare. Да лансираме създаването на секция Haute Coiffure България. Et je vous demande d'accueillir la présidente de la haute coiffure française Bulgarie, Vaneta Ignaktova. Позволете ми да ви представя председателството на Haute Coiffure Française България, Ванета Игнатова. Et bien sûr, Vaneta Ignatova n'est pas toute seule, elle est accompagnée de son directeur artistique. Както се досещате, Венета не е сама в тази своя благородна задача. Тя е придружена от своя артистичен директор, Monsieur Vasil Anatasov. господин Васил Атанасов. C'est là qu'on voit combien la coiffure est une grande famille et qu'il n'y a pas de frontières entre les pays, puisqu'il y a une chose importante qui nous unit, c'est cette passion. Както виждате, няма граници и няма прегради за хората в нашата професия, защото това, което ни свързва, наистина е страстта към професията и творческото начало. On est fiers, Christophe, d'accueillir ce nouveau pays. Et je crois que Vaneta a quelques mots à vous dire. И мисля, че Венета има няколко думи да ви каже.
Благодаря, Летиция, за прекрасното представяне. Благодаря, Кристоф, за прекрасното представяне на от Coiffeur Français. Благодаря за доверието, което имате в българските фризьори. И аз смятам, че всички тук в залата ще се постараят за напред наистина да развият своите творчески възможности, да застанат на този подиум, да изпитат това удоволствие в много за напред шоута. И така, от своя страна бих искала да ви кажа, че ще дам всичко за развитието на тази организация, тъй като това е наистина моето голямо желание младите фризьори в България да имат такова поприще за изява, подкрепено от L'Oréal Professionnel. Благодаря. Alors, maintenant, Christophe. Place au spectacle. А сега да отстъпим ред на спектакъла. to feel